За нас е удоволствие следващите минути да прекараме с теб и да говорим за бизнес, за живота, за всичко. Как си? Добре съм. На моя територия за първи път идват медии, така че чувствам се комфортно. И на нас ни харесва, вътре сме, защото навън времето е лошо, но пък важно е да има добро настроение. Как е бизнеса? Върви ли? Тук, на ново начало. В момента, точно днешния ден не върви, тъй като е доста лошо времето. Басейн е затворен, но като цяло доста добре, не мога да се оплача. Хората са доволни, клиенти редовни имаме, забавляват се, оценяват минералната вода и процедурите, така че не мога да се оплача. Учил си в Англия, натрупал си много и различен опит. Можеш ли да направиш едно сравнение между това как върви бизнеса там и тук? Еднакво ли е според теб и лесно ли се прави бизнес в България? Ами, лично аз в Англия бизнес не съм правил. Нямам от първа ръка наблюдение, но доколкото съм запознат, пазара там е доста по-разпределен и доста по-трудно се навлиза, но пък е много по-предвидимо и постоянно, за разлика от България. В крайна сметка в България до голяма степен нещата зависят от мода и от начина, по който хората възприемат нещата. Ние знаем, че на Слънчев бряг доста често лятото виждаме пияни англичани във времето, което си прекарал ти в Англия. Знаеш ли дали младите хора на различни нива искат и имат желание да идват в България и то на Слънчев бряг да се забавляват? Значи, вижте, аз много се забавлявам с реакциите на хората в България относно славата на Слънчев бряг, тъй като за 6 години, които съм прекарал в Англия, така ми е направил доста голямо впечатление, че англичаните дори месеци предварително си планират ваканции в България. И то по-специално в Слънчев бряг, който е малко или много със славата на Ибиза. Така хората, особено младите англичани, го възприемат като дестинация за парти. Тоест един път се посещава Слънчев бряг за забавление и след това се ходи някъде на лятна почивка, която е тип събиране на тени, къпане в морето. Не е място, което можем да кажем, че е най-пропадналото, както общото понякога го представят медиите. Не мога да преценя дали е пропаднало или не, но в крайна сметка, ако се гледа като курорт за релакс, да, може би е пропаднало. Но това е дестинация за забавление, хората търсят силната музика, разнообразните развлечения, така евтиния алкохол, безспорно. В крайна сметка, като има търсене, има и предлагане. Нали? Ако утре се направи един протест от туристите в Слънчев бряг, че иска да няма музика, съм сигурен, че хотелерите се съобразят. Ти срещаш ли някакви подобни проблеми в твоя бизнес? Имаш ли разбирателство като цяло? Подкрепен ли си в това, което правиш? Имам предвид на държавно ниво. На държавно ниво не мисля, че който да е подкрепен. В крайна сметка, може би малко смело ще прозвучи това изказване, но според мен по-голямата част от бизнеса в България се бори държавата да не му пречи по-скоро, отколкото да му помага. Иначе персонално аз, така като предприемач в развлекателния бизнес, по-скоро срещам трудности от предизвикани от съседи, конкуренти и недоброжелатели, които така, може би до голяма степен не им харесва, че нещо се случва, каквото и да е. Нали? Предпочитат нищо да не се случва. А относно държавата, смело мога да заявя, че бизнесът ни е доста регулиран. Постоянно ни се правят проверки от държавни служби, включително РЕЗИ, Национална агенция по приходите, пожарна, полиция. Подлежим на изключително строги законодателни мерки и може да се каже, че невъзможно да не спазваш изискванията. Тук би трябвало да кажеш и така трябва да бъде. Да, и така трябва да бъде, но от друга страна пък до голяма степен контрола върху бранша се извършва прекалено публично и прекалено така демонстративно, тъй като знаете по нощните заведения особено, включително и в моите нощни заведения, винаги проверките се извършват в час след един. Нали, когато заведението е пълно, когато хората се забавляват. И винаги съм си задавал въпроса защо. Нали, в крайна сметка заведението отваря в 11 часа. Проверките, които се извършват, винаги се извършват по документи. Нали, и се проверяват обстоятелствата на място. Между 11 и 2 часа няма какво да се промени.
Аз идва в 2 часа, може би до някъде, за да се покаже на хората, ето, нали, държавата си върши работата, но ефекта, който се постига, винаги е отрицателен, тъй като хората си излязат да се забавляват, а не да съдат на буквално спряна музика, светните лампи и да им се проверяват личните карти, все едно са бандити. Имаш един съвместен бизнес в столичен клуб. Можем ли да кажем, че си извадил някакъв извод и че най-хубаво е сам да си правиш нещата, след като вече на бизнес ниво се раздели с твоя партньор? Да, точно това ще да кажа, че извода. Преценил съм вече, че е по-добре да се работи без съдружници. На това ниво, на този вид бизнес, остана ли назад или всичко ти е окей? Okay? Предпочитам този казус да не го коментирам, тъй като все още е в развитие. Има ли толкова много млади хора, които обичат да се забавляват? Не само младите обичат да се забавляват. В крайна сметка всеки човек има нужда от развлечение. И най-голямата така слабост на бизнеса с нощните заведения изобщо в България, че малко или много нещата, които се предлагат, са еднакви. В крайна сметка менютата са еднакви, цените са малко или много еднакви, защото, нали, съобразяваме се едни с други. Изпълнителите и госпрограмите не са толкова различни. И тук опира въпроса вече защо аз да изляза, като вече всичко, което ще видя, съм го виждал. Нали? Тоест, може би е време да се предложи нещо по-различно на клиентите и се надявам аз да успея да го предложа. Се занимаваш и с други бизнеси, не изцяло с развлекателни и с заведенията, но това ли те влече повече? Би ли искал да си направиш един ден, дай Боже, за добро развитие, защо не, империя, да имаш повече заведения, цяла верига и цяла България? Разбира се, всеки един човек е амбициозен и иска да постигне максималното в своя бранш. На мен за момента заведенията са ми интересни, тъй като е доста динамичен бизнес, доста предизвикателен и е малко или много рисков, т.е. печалбите са потенциално големи, но за съжаление и загубите могат също да бъдат много големи. Твоя баща, който има много натрупан опит зад гърба си, повече те критикува или те подкрепя в твоите решения, защото все пак няма начин да не се допитваш до него? Ами като цяло баща ми много-много не одобрява избора ми така на кариерно развитие, така да го кажем, тъй като за него не е особено сериозен, но в крайна сметка аз вярвам, че той не познава бранша до толкова, че да оцени всъщност колко е разнообразен и какви усилия се полагат, за да се постигне правилния резултат. В твоето семейство имаш и две сестри и със сигурност на тебе ти е най-тежко, защото момчетата не са галениците вкъщи. Чувстваш ли се така отговорен да представиш добре семейството си? Разбира се, отговорността винаги има и не мисля, че е нещо по-различно, отколкото за който и да било друг. Всеки иска да направи родителите си горди и се опитва да не петни името на семейството. Защо може да искаш да си живееш, просто да не се занимаваш? Какво ще ти пречи, ако просто се забавляваш, ходиш си ти по заведение, защото трябва да се занимаваш с бизнес и да се развиваш и да се доказваш? Такъв ми е характер и може би така съм възпитан. Не знам, и аз съм си задавал този въпрос. Просто съм амбициозен и обичам да постигам максималното в всяка една сфера, с която се занимавам. Не ти да, че няма да ти е лесно и може да се забавляваш, но пък щом си го избрал, то пък човек наистина, иначе пък трябва да остави нещо зад себе си, за какво да живеем. Абсолютно. Ако човек не остави нищо за себе си, е съществувал, не е живял. Ако направим една такава равносметка за теб, времето ти в Англия, донесе ли ти нещо в повече, донесе ли ти някакъв дивиденд или го смяташ като просто изгубено? Защото в момента много млади хора избират да учат именно в чужбина. Определено ми е донесло дивиденд. Най-малкото говоря английски език като майчин, дори на определени теми ми е по-лесно на английски да разговарям, колкото и да ми е неудобно да го признае. Отделно, английската образователна система е доста развита спрямо българската, тъй като там не се учат толкова факти и математически формули, така да го кажем, колкото се развива начинът на мислене. Но най-ценното на образованието в чужбина е контактите, които се създават на международно ниво. За щастие аз познавам буквално хора от цял свят. Комуникираме с всичките ми съученици в училище и в университета. Даже съвсем скоро ще пътувам за Англия, имаме така събиране на класа. Следиш ли те с какво се занимават, как се развиват? Интересно ли ти? Да, имаме си групови чатове, съвсем нормално е, както всеки един клас оставя да поддържа връзка. Като
млад човек, ти си активен и в социалните мрежи, изразяваш мнения по отделни теми, дори включително към Крамите, че беше на миналата година, имаше послания към всичките ти почитателки, които те харесват заради смеха ти, интелекта ти. Важно ли е за теб да им го кажеш и продължаваш ли да се... То не е борба, продължаваш ли да имаш това отношение и тези нападки от момичета, които преследват теб като Тодор Батков младши? За мен е много важно човек да умее да иронизира себе си и да не се приема особено на сериозно. А иначе относно социалните мрежи, така изразявам лично мнение, без да ангажирам никой, без да твърдя, че съм специалист по темите, които коментирам. В крайна сметка, личен Facebook профил, да кажем, лично мнение. Не съм застанал да правя страница и да спонсорирам постовете като някои други хора. Споделям си мнението. Относно жените, нека да си гледат както гледат и мъжете, няма проблем. Така като те слушам в различни интервюта, че се нямаш приятелка, се не си намираш подходящата дама, че повечето са ловци и така нататък, се чуда ти някога да не си бил разочарован в любовта, че не можеш да намериш и така някоя, която да ти допадне. Дойдохме си на темата вече. Няма как сега. Един от най-желаните и харесваните момчета в София, няма как да пропуснем и тези теми. Не се имам за чак толкова желание. Харесвам, може би до някъде така медиен имидж създаден. Иначе дали съм имал разочарование? Да, нормално, всеки имал разочарование, но за момента просто личните връзки не са ми приоритет в живота, тъй като съм на прекалено крехка възраст за нещо сериозно. Какво искаш да постигнеш още? Като бизнес, като развитие. За теб самият, така, за да си седнеш вечерта и си кажеш, доволен съм от това, което направи. Ами надявам се, живот и здраве, така да успея да си постигна целите и да преборя предизвикателствата, които съм си поставил в професионален план, които за момента ще ги оставя за себе си, тъй като в крайна сметка не е хубаво всичко да се казва предварително. Искаш ли някой ден да можеш да кажеш на баща си, на вашата, на всички, виж, ето аз успях, направих това, което исках и се доказах? Всеки иска да се докаже на родителите си и да ги направи горди. Това е съвсем нормално. Каза, че ще заминеш за Англия. Ти, когато се забавляваш, имаки предвид, че си в развлекателния бизнес, къде предпочиташ? На наша територия да се веселиш и всъщност ходиш и по заведенията на конкурентите ти? По принципа, колкото и да е странно, за мен е най-голямото забавление да седа вкъщи на изключен телевизор и на тихо. В крайна сметка бизнесът ми е такъв, че постоянно съм на шумни места, с много тютюнев дим, с много приказки от хора от всички страни и се забавлявам на тихи места. Но дали посещавам заведения на конкуренти? Да, разбира се, че ги посещавам и не ги посещавам тайно, по най-явния начин. В крайна сметка най-добрият път, по който клиентите могат да спечелят, ако има реална конкуренция. Ще те попитам за любовта. Ти вярваш ли в нея? Просто за един ден. Сега не ти е темата на любовта като приоритет. Сигурна съм, че след може би 5-10 години, то когато си има на някой да му се случи, ще му се случи. Няма как да избяга. Но като цяло, вярваш ли в любовта? Защото от публикациите ти, отговорното, аз мисля, че ти в това нещо не влагаш абсолютно нищо. Смяташ, че е някакъв фалш. Ами има една шега, че любовта се измисли комунистите, за да не плащат. Ами не, защото със сигурност има такива момичета, които няма твоите, харесват твоите възможности, които имаш, но съм сигурна, че има и много момичета, които имат възможности покрай родителите, защото са успели, пък и са свестни. Едва ли всички на този свят са мъже-търсачки? Ами не знам. Тук говорим за така хипотетични неща, които няма как да се докажат еднозначно. Според мен времето ще покаже. Времето да покаже хубави неща, това ти желая. Не виждам да имаш такива татуировки. Правил ли си някога? Не. Аз пък имах една информация, че имаш една татуировка. Лични въпроси ми задават. Личните въпроси ги оставяме. Добре. Добре, за какво мечтаеш глобално? Мечтая да... за световен мир. Не, шегувам се. Мечтая да съм щастлив, да съм здрав. Хората около мене да са здрави, всичко да е наред, пък другото ще го постигнем сами. На младите хора, които имат различни възможности, какво би им казал? Ето ти си амбициозен. Нужно ли е да имаш пари и нещо, за да се пребориш? Или просто трябва да имаш повече желание и хъс да се бориш, за да постигнеш това, което искаш?
Най-важните неща са хъса и желанието, но в крайна сметка младите хора в днешно време особено са цели на оправданията. Аз за какво да опитвам, като нещата са ясни, нямам възможности, държавата е срещу мене, света е срещу мене, роден съм без късмет, закона на Мърфи, хиляди оправдания, които така им дават причина да седат вкъщи пред компютрите и да цъкат на Фейсбук по цял ден. Трябва да се опита. Който се бори, постига. Точно така, съгласен съм. Как да сложим край на днешната ни среща? Не съм водещ, ти решаваш. Просто ще кажем край и следващия път да ни се похвалиш с нещо, което си направил. Нещо добро. Добре, няма проблем.